Крила на наблюдението. Защо го правиш? Кое? Това, че казваш крила на и друга дума не го прави нова техника. Все едно да кажа антена на силата или торакс на пресните сандвичи. Крила на несъгласието. О, гледай! Учителю Мечок, учителю Пиле, учителю Крок, какво правите тук? Непредвидени войни нападнаха селото ни! Скриха се тук! Стоп! Сигурно са вътре. Учителят Шифо силно препоръча да не се бием. Трябва да влезем. Но нали Шифо ни каза? Сериозно ли те е страх? Дори учителят Пиле ще отиде, а той е Пиле! Това е! Включвам се! Богомолка, имаме Ще заповед да... помогнем! Влизаме! Аз високо, ти ниско! Не, чакай! Боболечката идва! Дръж се, дребен! О-о! Дръж се, приятел, долитам! Антена на силата! Не става! Богомолка! Богомолка? Богомолка? Чието ти е силно, като на другарчето ти, Боболечката. Боже! Спокойно, малко птиче. Ще използвам твоето очи добре. Ще унищожа нефритания дворец и всички в него. Не!